Нашата федерация презентира още преди няколко месеца една прекрасна инициатива, съвместен проект с Гръцката федерация на хлебопроизводителите и сладкарите и консултантски център на Канакис в Солун. Ние проведохме първото обучение в Солун, точно преди 40 дни. Там заведохме малката група, работеща и оптимална като брой членове, 24 хлебари и сладкари. Бяха обучени в първия курс на обучение по проекта за замириши на Европа. Следващото обучение предстои да се случи в началото на 2011 година. Точна дата е 18 януари 2011 година. Трябва да признаем, че сме много доволни. Колегите са много доволни. В момента екипи от рода на дизайнерски фирми работят съвместно с тези колеги, за да ги насочат към това как трябва да изглежда малката квартална фурна в България. Кога можем да ги видим вече отворени, кварталните фурни? Това е един по-дълъг икономически процес. Не очаквайте всичко да се случи веднага. Разбира се, че зависи от финансовите ресурси и възможности на всеки един хлебопроизводител или сладкар. Но аз си мисля, че първата половина на 2011 година вече на някои места в София, Варна, Пловдив, Бургас ще има такива обекти. Какво може да очаква всеки потребител, влизайки в такъв обект? Качество и всичко това под формата на едно огромно доверие към производителя. А на този етап каква е ситуацията на пазара на хляб? На този етап ситуацията е доста сложна, бих казала доста тревожна. Все още на пазара се продава хляб с изключително ниски цени. Тези ниски цени са за сметка на качеството. Тези ниски цени са за сметка на невнасяне на данъци към държавния бюджет. Ниската стойност на един продукт се издържа от работещите потребители. Тоест, сивата икономика, която предлага асортименти с ниски цени, се издържа изцяло от потребителя.